завърших кино в Лондон. През цялото време, в което бях в Англия, си мислих как много искам да се прибера в България. Просто защото обичам страната си. 4 години, може би, работих в фирмата на баща ми. Доставя ми огромно удоволствие да се занимавам с неща, свързани с строителство. Аз съм завършил Джон Атанасов в София и тогава се зароди за първи път, че може би искам да се занимавам един ден с образование. И просто много искам да имаме нормално общество, работещо, мислещо общество. Вариант за това е сам да влезеш в средата и да се опиташ да я промениш. Ти с всеки клас планираш доста напред какво да се случи. Идва един момент, в който обаче дейностите, които ти планираш и нещата, които искаш да научават децата и да правят, те не се получават. И когато се натрупа това нещо не при един клас, а при много класове, т.е. почваш да се замисляш, добре, аз правя ли нещо като хората, какво правя, нали? Отивам на работа сутрин, говоря нещо в час, ама някой нещо чува ли, разбира ли от това, което аз казвам. Понякога изглежда, че въобще не се получава. Някой път си измислил нещо, което си мислиш, че на детето много ще му хареса, много ще се вдъхнови, но то точно в този момент въобще не се вдъхновява и си има нещо друго на ум. Това е доста демотивиращо на моменти. Да си учител не е професия, в която можеш да пропуснеш деня си, защото не си в настроение, защото знаеш, че утре можеш да свършиш тази работа, няма такъв вариант. Учи на много дисциплина, на отговорност и то една такава продължителна отговорност. Работата никога не се свършва, тя само продължава и колкото повече се стараеш, толкова повече става тя. Аз първо започнах от миналата година да работя с Жени Несторова. Джани се присъедини към нас тази година. Всъщност ние като излезнем от Академията на Заедно в час, вървим и си казваме, ние тук сега правим промяната. Отиваме и всичко ще стане супер за 2 месеца. Естествено идваш в реалната обстановка, виждаш какво се случва и разбираш, че нещата не стават от днес за утре. Става с постоянство и без да трябва да се отказваш. Тази професия иска постоянство и търпение. И всъщност нещата се случват много по-бавно, отколкото съм си представяла. Много хора могат да бъдат учители, дори да не си го представят. На тези, които се чудят да кандидатстват или дори не са си помислили да кандидатстват, бих казала да се замислят, защото наистина всеки човек има какво да даде на тази система, образователната система и на младите хора, на децата. Никога не знаеш къде ще попаднеш, никога не можеш да предвидиш ситуацията и общността, в която ще попаднеш, но това ти дава пък такъв нов поглед към света и толкова неща можеш да научиш. Не само ти да учиш като учител, но и сам за себе си да научаваш нови неща. Специално да си учител от Заедно в час е много хубаво, защото има страшно много хора, които те подкрепят. И точно това, което аз се стремя да правя с учениците, да не свалям очакванията си към тях. И това е, което Заедно в час прави към учителите си. Просто моментите, в които се демотивираш, те ти напомнят голямата картина и това е много ценно. Моите най-хубави моменти са наистина, когато видя, че усилията ми, отношението ми, начинът, по който съм се държала с учениците или нещата, на които съм се опитвала да ги науча, те ги проявяват в неочаквани моменти. Тоест, това да си повярват в някаква много напечена ситуация, в която аз съм очаквала, че по-скоро ще се откажат. И виждам, че това е отражение на моето постоянство, на моята вяра в тях. Е наистина много специален момент. Всеки може, стига да го пожелая. Съответно, т.е. ние може би не трябва да губиме вяра в всички ученици, че могат. И това се опитвам всъщност ежедневно, да се боря с всички, които казват не знам, не мога или не искам. Се боря с тях да им кажа, че могат. Крайната цел е да помогнеш на едни хора да бъдат наистина най-доброто, което могат да бъдат.